посланникът на Съединените американски щати, нейно превъзходителство госпожа Марси Лис, кметът на община Несебър господин Николай Димитров и председателят на Българският национален комитет на ИКОМОС доцент Стефан Белишки поставиха символичното начало на проект за реставрация и консервация на Несебърската средновековна църква от 14 век Свети Йоанна Литургетус неосветени. На 27 април 2015 година градът на ЮНЕСКО посрещна представители на посолството на Съединените американски щати в София и на Българския национален комитет на ИКОМОС. Нейно превъзходителство госпожа Марси Лис бе посрещната в стария град по стара българска традиция с народни танци, топла пита и сол. Веднага след това официалната делегация се разходи по маршрута Духовен път, част от който след реставрацията ще бъде и църквата обект на проекта. По време на официалната церемония кметът Николай Димитров отбеляза, че от няколко години община Несебър полага неимоверни усилия за опазване на културно-историческото богатство на стария град и благодари от името на жителите на Несебър за жеста, който американското правителство е направило за града, отпускайки средства за реставрация и консервация на храма. Госпожа Марси Лис бе силно впечатлена от видяното в стария град и изрази възхищението си от културно-историческите ценности на Несебър. България има важен принос за нашите знания за световната история и култура. Аз имам щастието да пътувам доста из вашата страна, да посещавам много места и всеки път съм изключително впечатлена от богатата и многопластова история на тези земи. За нас е голяма чест да помогнем за запазването на тази красива църква за бъдещите поколения, на това истинско късче от рая. И така да напомняме на българите за важната роля, която те имат в световната история, религиозна и културна. Проектът за реставрация и консервация на църквата Свети Йоанна Литургетус е подкрепен от правителството на САЩ и е финансиран от Посланическия фонд за опазване на културното наследство. Изпълнителните дейности по осъществяването му ще се администрират от община Несебър и от ИКОМОС, Българският национален комитет на Международния съвет за паметниците на културата и забележителните места. Културното наследство е ключов инструмент за опазване на националната идентичност в нашия все по-унифициран свят. Той има огромно значение за подобряването на живота на хората, като комбинира икономически, културни и политически възможности за развитие. ИКОМОС има дългогодишно сътрудничество с община Несебър. Нашия национален комитет е ръководил проекти за реставрации на други значими паметници в старинния Несебър. Финансирането на проекта е най-голямото дарение, правено от Американското посолство в България извън сферата на сигурността. Общият размер на средствата за субсидиране на подобни проекти, отпуснати от Посланическия фонд, е 900 000 долара. За проекта в Несебър фондът предоставя 706 000 долара, което е показателно за това, че американското правителство цени Несебър като световно културно наследство, както и признание за усилията на местната общност да съхранява и развива тази ценност. Предвижда се изпълнението на проекта да приключи за 3 години. В резултат ще се стабилизира конструкцията на църквата и ще бъдат консервирани уникалните средновековни пластични декорации. Социализацията на околното пространство ще интегрира църквата в маршрута Духовен път.